Неврохелп Плюс. Чудото за мозъка. Новия Неврохелп Плюс е с 4 нови съставки, които заедно с гъбата лъвска грива допринасят за възстановяване на мозъка и на връзките в него, дори при възрастни хора. Помага още при стрес и безпокойство. Търсете в аптеките. Бронховитал Кидс Имуно. Бронховитал Кидс Универсал. Подпомагат дихателните пътища, синусите, гърлото и бронхите. За ефективен имунен отговор търсете в аптеките. Аз спасявам мама и татко с Бронховитал Макс. От Мирта Медикус. Живите участници в индустриализацията и културното съграждане на родината разказват. В навечерието на Втората световна война Джон Атанасов, американски физик и математик от български произход, изобретява първата в света електронна цифрова смятаща машина, с което открива пред човечеството ерата на електрониката и на бъдещото информационно общество. Развитият свят отдавна е напълно електрифициран и трябва само да надгражда постигнатото. В предвоенните години България бавно се измъква от своето изостанало земеделско битие и тръгва по пътя на електрификацията и първоначалната индустриализация. Предпоставка за развитието на електронната промишленост са наличието на електротехнически сектор и по-специално на радиопроизводството и телефонизацията. В България до 1944 година те могат да бъдат определени като твърде скромни. В годините до Втората световна война се произвеждат радиоапаратите Тулан в Бургас. Радиопредаванията в страната започват през 1927 година, по 2-3 пъти седмично за района на София. На стотици населени места предстои тепърва да бъдат първо електрифицирани, а след това и радиофицирани. Телефонизацията на страната също бавно прохожда. България е трябвало да достигне развитите страни и да се съизмери с тях в най-модерната област на следвоенния свят – електрониката и цифровите комуникации. Това тогава е изглеждало напълно непосилно, но в средата на 80-те години става факт. В САЩ е създаден първият компютър за военни цели. На пазара е продаден първият компютър за $1 милион. България започва разработката на транзистори и диоди като елементи за електронни изделия. Пак през 1961 започва изграждането на първата българска изчислителна машина в БАН. В България е построен първият завод за компютърна техника. През 1964 са разработени първите електронни калкулатори. Той е единственият по това време в света, който изпълнява функциите коренуване и степенуване. Първите калкулатори на завод Оргтехника Силистра са изнесени за Швейцария през 1972 година. Българското правителство сключва споразумение с японската фирма Fujitsu за съвместно производство на изчислителни машини. Пуснат е в експлоатация завод за изчислителна техника София. Започва едновременното изграждане на 9 завода за производство на компютърна техника. Започва серийно производство на външни запаметяващи устройства. Осъществена е първата в България видеотелефонна връзка между София и Варна. Създадена е първата в страната чисто софтуерна организация – Българо-съветският научно-изследователски и проектантски институт Интерпрограма. Инженер Иван Марангозов разработва първия български персонален компютър ИМКО. Започва серийното производство на персонални компютри. Започва производството на роботизирани индустриални системи. България произвежда първата машина от 4-то поколение и първият български суперкомпютър. В бюлетина на Икономическата комисия на ООН в Женева, България е сред 4-те държави от групата държави с население до 12 милиона с положително търговско салдо във външно-търговския стокообмен на електронна и електротехническа продукция. Другите 3 са Сингапур, Ирландия и Унгария.
По относителен дял на електронната и електротехническата промишленост в общия износ на страната, България е на второ място с 28,9%, след Сингапур с 35%. По износ на електронна продукция България изпреварва големи и развити индустриални държави като Канада, Италия и много други. А по производство на електроника на глава от населението България заема трето място в света след Сингапур и Ирландия. През 1948 година в САЩ са изобретени транзисторите. България започва производството на транзистори и диоди. Построен е завод за полупроводници в Ботевград. Колектив под мое ръководство разработи технология за планарно-епитаксиални прибори. Всъщност това е новата технология, съвсем различна, на която имаше много строго ембарго. И само за 5 години завода произведе 132 милиона броя полупроводникови прибори и получи печалба от тях 22 милиона лева. В Русе е пуснат в експлоатация свръхмодерен завод за печатни платки. Русе беше огромен, с невероятни възможности. Това беше завод в Европа, си сега твърда, че няма такъв завод за гори печатни платки. Правехме метър на метър печатна платка с 16 слойни платки за дънните платки на изчислителната техника. Професор Иван Попов, учен, държавник и индустриалец, е стратегът на развитието на електронната промишленост в България. През 1967 година, на база на лиценз, закупен от японската фирма Fujitsu, е създадена първата българска голяма електронна изчислителна машина ZIT-151. В 1971 година бе разработено първото магнитно-лентово устройство в социалистическият лагер и в 1972 година пък беше направено първото дисково запомнящо устройство, така че България успя с тези две изделия да наложи определен монопол на пазара в социалистическите страни. В областните центрове на България са внедрени и свързани помежду си 28 машини ZIT-151, което беше най-ранна форма на функциониращ интернет в света. Колектив с ръководител инженер Иван Марангозов разработва първия персонален компютър, аналог на компютрите на Apple. Особени заслуги за компютърното производство има професор Ангел Ангелов. И сега искам да кажа, че когато това се случи, всъщност в света практически няколко фирми произвеждаха персонални компютри. Най-голямата, от които е Apple. Заводът в Правец произвежда първите 500 броя български персонални компютри. До тогава в него са произвеждани електронните часовници Bultronic, 90% от които са продавани на международните пазари. Софтуер за този компютър, който трябваше да работи с кирилица, трябваше да обслужва въобще българския пазар и съветския пазар тогава, се прави от нашата група в България, от Марангозов. 1983 година пуснахме 500 компютъра, 1984 5000 компютъра, 1985 15 000 компютъра, 1986-1987, за да завършим 90-та година, когато си тръгнах от завода, имаше технологични способности да направи 100 000 персонални компютъри годишно. Върховите постижения на завода през 1989 година са по 400 броя компютри на ден. Завод за печатни платки с капацитет 50 000 квадратни метра, колкото бяха необходими, за да се произвеждат 100 000 компютри годишно. Един завод на изключително ниво. През 1987 година това беше най-модерният, най-силно автоматизирания завод за производство на печатни платки. Изключителната динамика на специфичния пазар налага въвеждането на производствени линии, способни често да сменят произвежданите модели. С пускането на завода в Горна Малина за инструментална екипировка, вече беше възможно да се произвеждат персонални компютри не само на високо техническо ниво и с високо качество, а и да се сменят на 6 месеца моделите. Нещо, което може да си позволят само най-големите фирми, ако трябва да ги спомена, IBM и Apple. Само за 2,5 години
1988-1990, фирмата реализира печалба за над 300 милиона лева, 2 пъти повече от инвестицията за построяването му. Такова постижение на страната всъщност беше уникално, тъй като малка в България на главното населението произвеждаше най-много изчислителна техника, не само в Европа, дори в света, поради това, че с население от 8 милиона, обемите произвеждана продукция в рамките на специализация на СИ бяха огромни. Ще ви кажа, че серия на производството на персонални компютри така и не започна. Никъде другото, само в България. В състава на СЕО микропроцесорни системи влизат комбината за микропроцесорна техника в Правец, комбинат в Петрич, производство на принтери, завод в Монтана, производство на монитори, завод в Габрово, за графични периферни устройства, Института по микропроцесорна техника. В обединението работят 12 000 работници. Откриват се наши фирми в Сингапур и в Германия. Цифровизацията на телекомуникациите почна в България доста рано и освен това ние сме едни от първите, които почнаха да изнасят оборудване за телеобработка. България започна цифровизация на съобщителната техника чрез DO Incoms много преди това да направи Siemens. Ние бяхме готови с България да бъде водеща страна в СИФ, а не само в СИФ и в Европа, в създаването на условия за развито информационно общество. България формира производствената си номенклатура основно в 2 направления – измервателна техника и средства за автоматизация. Институтът по приборостроене разработва собствени измервателни уреди и прибори. Внедрява в производството по лиценз на Fujitsu Fanuc цифрово програмно управление за металорежещи машини в Машстрой Троян. Институтът по медицинска техника София разработва апаратура в направленията рентгенова, функционална диагностика, физиотерапевтична, диагностична. Стоматологичната техника е по лицензии на Siemens. 76% от приборостроителната ни продукция в периода 1975-1980 година е експортирана. Електронните везни се изнасят главно за Съветския съюз, ГДР и Англия. Тя се дава на 2 или на 3 страни. Запомнящи устройство на магнитни лентове имахме ние и имаше и ГДР произвеждаше. Нашите разработки обаче вървяха винаги с една крачка напред по отношение на техническите параметри. Благодарение на което всъщност мащабите на производството на ГДР и на България бяха несъизмерими. Ние имахме огромно производство на магнитни ленти. България поема ангажимент за периода 1971-75 да доставя на страните от СИФ електронно-изчислителна и организационна техника на стойност 560 милиона рубли, заради който построява 10 завода. Изнесената техника е 2 пъти повече, за над 1 милиард лева. В тях е необходимо да се влага най-голям интелект. Не може да се създадеш електроника с хора, които нямат нужния интелект, нямат нужното образование. А в България тогава го имаше. Кое е много важно, което остана да действа и след това? В направление електроника и електротехника работеха 214 000 души. Ние имахме близо 150 завода. Представете се какво означава това. 214 000, от които 7700 с висше образование. Не може да се говори за развитието на електронния сектор, без да се споменат най-известните специалисти след професор Иван Попов, Иван Марангозов и академик Ангел Ангелов. Това са Стефан Ангелов, Живко Железов, Васил Недев и много други. Наложеното ембарго срещу страните от социалистическия блок беше преодоляно чрез средствата на икономическото разузнаване, подобно на Япония и Сингапур след Втората световна война. Наше задание, научно-техническото разузнаване, ни доставяше различни образци, модели, технологии, документации, които ни помагаше, за да прескочим някои технически проблеми. От друга страна пък те ползваха нашите информации от изложби и изложения за техна информация, къде, кой, какво произвежда, как го произвежда, и количества и така нататък. Всъщност имахме едно в интерес на отрасъла сътрудничество. И всички тези бяха високо подготвени хора. Невероятна подготовка и техническа, и езикова, и с контакти, и с връзки.
През 1977 година Министерския съвет утвърждава национална комплексна програма за електронизирането на стопанството и обществения живот в страната. В териториалните информационно-изчислителни центрове се обработва информация за научни и стопански нужди. Автоматизира се административната и инженеринговата дейност, с което България изпреварва държавите от СИВ и много от западните страни. Спокойно може да отчетем, че основите на бъдещото електронно правителство са положени през тези години. В това отношение ние сме, може би, страна, която е една от първите внедри мрежите за общо ползване, защото това беше една мрежа, съставена от 30 машини в областните центрове, свързана и помежду си. С хората могаха да комуникират през терминали и първите стъпки за развитието на интернет бяха именно направени в Академия на науки. Информационните технологии бяха локомотива, който изтегляха голяма част от останалите отрасли в тежката промишленост в България. И химическа, и енергийна, ако щеш, и металургия, машиностроение и така нататък. Българската електроника от 80-те години намира приложение в производството на касови апарати, електронни везни, АЕЦ, роботи, химия, военно производство, електромери, охранителна техника, медицинска апаратура, селско стопанство. Буквално във всички сфери на икономическия и обществен живот на страната. В остра конкурентна битка с ГДР, Чехословакия, Унгария, Полша и с стотици западни компании, България успява да заеме водеща позиция в износа на електронна техника за гигантския пазар на Съветския съюз. Беше разработена една специализирана система, която е за Министерството на нефтената промишленост, която беше уникална. Уникална от тази гледна точка, че в нея беше вградена система, която по-късно беше лицензирана от една английска фирма, а ние фактически бяхме пионерите в тази разработка в света. Система, на основата на която по цифров път се контролираше транспорта на нефт и газ. И фактически без нашата система, разработена, наречена К-120НЦ, в Съветския съюз не можеше да се транспортира нефт. В света съществуваха две системи. Едната е Alcatel партньора, която ние имаме. Системата се наричаше CMC 360 плюс 360, тя работеше по коаксиален кабел. И българска система К-120НЦ, която работеше по кабел с симетрични жила. На базата на тази продукция в 80-те години ние получаваме петрол като бартер, който беше изнасян срещу долари. 50-те години са характерни с това, че в България се развиваше радиоелектронна промишленост, производство на телефони, на радиоапарати, но държавата вече предприе една стратегия за развитие на интелигентните комуникационни системи и на базата вече, както се казва, на тази стратегия, това се отрази както в института, който аз работех, така и в заводите, които бяха, както се казва, концентрирани и фокусирани да създадат това производство. ДСО радиоелектронна и съобщителна техника Респром в първите години се състои от 26 завода. През 70-те години са закупени швейцарски лицензии за радиорелейна апаратура, уплътнителни централи и АТЦ. В началото на 80-те години Респром е най-големият износител на съобщителна техника в СИВ. Само за Съветския съюз изнася годишно над 100 000 радиостанции и стотици хиляди телефонни централи и апарати, радиолокационна апаратура за кораби, координатни АТЦ за ЖП транспорта и други. 1970 година фактически аз ръководех разработка и производство на първата преносна комуникационна система в България, наречена К-12В. В 70-та година, вследствие тази стратегия, като беше приета от държавата, се предприе вече едно направление за кооперация с водещите компании в Западна Европа. В областта на преносните системи тази кооперация беше определена Франция, системата Alcatel, която по-късно, след едно десетилетие, тя стана номер 1 телекомуникационна компания в света. В областта на автоматични телефонни централи това беше Siemens, Германия, също лидер в света в областта на комутацията на тъй наречените аналогови централи. В областта на радиоелектронната апаратура това беше Нера, Норвегия. За България това нямаше никакви проблеми.
Те бяха внедрени директно, но основният, така ако може да се каже, наш клиент и партньор, това беше Съветския съюз. Ние бяхме най-големи износител в Източна Европа. В 80-те години настана ерата, или тъй наречената цифрова революция. Само българската система, напълно и синхронизирано, влезна в, както се казва, в комуникация с мрежата, телефонната мрежа на Съветския съюз и беше определена за експорт в Минсвязи. Имаше съглашение единна система за цифрови передачи и информации, SCP. Ние бяхме определени като най-високо развита страна. И срещата с най-голямата американска компания AT&T, която даде висока оценка на системата, класирайки я на второ место в света след тази на Siemens. С един изключително голям експорт в Съветския съюз, в ГДР, в Чехия, в Алжир, Либия, Кувейт и по-късно тези централи, както се казва, в 90-те години в техното производство се намеси и Siemens, като Siemens контролираше крайното производство и се правеше експорт и в Siemens Германия, в Siemens Австрия, правеше експорт в Израел, Италия. По-късно бяха заработени такива централи учрежденски с цифрово микропроцесорно управление. Също намираха широк пазар в Европа, Чехия, Германия, Русия. Голяма част от, особено от съоръженията за отбраната, се изграждаха с наши устройства. Дисковите устройства по същество, за това, което управляваше космоса до голяма степен, бяха изцяло наши дисковите устройства. Лентовите устройства също. Българската електроника буквално полита в космос. Всички ръководещи структури в СИФ и в Съветския съюз се оборудваха и ползваха наша техника. Космическата програма на Съветския съюз е една от основните науки и техники, в които има някакъв паритет с западния свят, бяха базирани на българска изчислителна техника. Наши инженери разработват, произвеждат и предоставят компютри, чрез които се управлява полета на съветската совалка Буран, не само на борда й, но и в центъра за управление. Българският суперкомпютър ИЗОТ 1014E извършва компютърно моделиране на траекториите на космическите сонди Вега-1 и Вега-2. До 1989 година всички комбинати и обединения, произвеждащи изчислителна и съобщителна техника, провеждат гъвкава и агресивна експортна политика. 45% от произведената продукция е била за износ. Износът се реализира от Изотимпекс и Електроимпекс. Продукцията на над 100 български завода отива на пазарите в Европа, Близкия изток, Ливан, Ирак, Сирия, Кувейт, Йордания, в Африка и в Азия, Иран, Индия, Бангладеш, Пакистан и в Латинска Америка, Бразилия, Перу, Аржентина, Венецуела и други. До края на 90-те години в Индия функционира български изчислителен център. Електроимпекс осъществява интеграционните връзки с специализираните външно-търговски дружества на страните членки на СИФ. Двете дружества закупуват десетки лицензии от световно известни компании. През последните години част от директните доставки за Съветския съюз се реализират срещу 11 милиона тона нефт годишно, които България продава за конвертируема валута. Друга част се реализира срещу жизнено важни за индустрията ни суровини. С увеличаване на производствения си потенциал в рамките на СИФ, електронната ни промишленост става по-конкурентна и отвоюва устойчиви позиции на трети пазари. В тези години тоталната продукция надвишаваше 5 милиарда и горе-долу 500 милиона, което представляваше 14% от брутния вътрешен продукт. От износ на персонални компютри комбинатът в Правец реализира печалба за над 460 милиона лева, 3 пъти повече от направените инвестиции за неговото изграждане. Възвръщаемостта на инвестициите в електронната промишленост на страната ни е постигната в първите 3 години и половина. Създадени са смесени компании в Германия, Франция, Италия, Гърция, Сингапур, Ливан, Египет и няколко смесени производствени предприятия зад граница. Най-голямата ни компания е в Ташкент, Узбекистан, под името Вариант. В нея се сглобяват компютърни конфигурации в мрежа за оборудване на компютърни класове в 17 000 училища. Документите и статистиката са съхранили стотици отзиви на чуждестранни специалисти, дали оценка и изразили уважение пред постиженията на българската електроника. Сред тях са световно известни учени от ранга на Рон Улрих, Луи Позен, изобретателят на един от протоколите на интернет, и Ото Спаньон, доктор хонорис кауза на БАН.
На 20 януари 1989 г. френският президент Франсуа Митеран се обръща към академиците на БАН с думите: "Поисках тази среща, за да благодаря най-искрено от името на всички французи за впечатляващото развитие на българската наука и българската изчислителна техника." Повод за срещата му е полетът на френския космонавт Жан-Лук Ретиен през 1982 година на борда на кораба Съюз Т-6. Бяхме силно изненадани да узнаем, че обработките на информацията от космоса са поверени на български изчислителни машини. По тази причина аз сметнах за свой дълг да дойда и лично да благодаря за забележителния прогрес на вашата наука. На основата на тази силна кооперация, която имаше в България с Франция, беха съответно подготвени и политически, и технически, и за тази цел беше осъществена посещението на френския президент Франсуа Митеран в 1989 година в България. 11 години преди това българска апаратура се ползва в космическите апарати още от далечната 1972 година в програмата Интеркосмос 8. 1988 година, когато дойде Джон Уайтхед, там тръгнахме, той беше заедно с... Той идвал и след това, и преди това, предполагам, но имаме един хубав запис в книгата, аз съм си го снимал. Съединените щати трябва много внимателно да гледат след себе си, България е компетитен и нещо от този род. Друг ръководител на голяма американска компания няколко години по-късно казва: "Господин Кишов, минах покрай Стара Загора. Тогава, когато вие ме развеждахте по Дезело Стара Загора, аз имах чувството, че ме дишате във врата. Толкова сте близко до нас, в тази област, че просто те ми във врата вече. Хващате ни, близко сте до нас. И сега, като видях какво е Стара Загора, не мога да повярвам, че това е възможно да се случи, както стана в България." Изявление на Оли Мартикайнен, председател на Телеком Финландия и вице-президент на Nokia, направено през 1995 година. Ние от една фабрика за калоши, каквато беше Nokia в 1989 година, направихме една компания, която зае 4-то или 5-то место в света по мобилни комуникации за това време, а вие при такава организация, при такива мащабни заводи и при такава силна научно-изследователска група, толкова и не можахте да намерите една ниша, където да бъдете първи. Така България си извоюва място сред първите в сътворяването на електронната и информационната епоха в историята на човечеството. За 40 години в България се въведоха в експлоатация над 2500 завода. Това ще рече 60 завода годишно или 5 завода ежемесечно. Наред с тях работят и хиляди по-малки индустриални производства в селата и градчетата на България. Палитрата на българските успехи има много цветове. В другите епизоди представяме постиженията на България в други отрасли на стопанството, социалната сфера и културата. Те извеждат родината ни в навечерието на 1989 година сред 30-те най-развити държави в света, според статистиката на ООН. Тази документална поредица се посвещава на няколко поколения българи, които вградиха себе си в темелите на модерна България.